Взората на времената, когато светът беше млад и магията все още се вплиташе в утринната мъгла. По древните тракийски земи горите не просто растяха, а пееха. Техните листа нашепваха истории за сътворението, а ветровете, които минаваха през склоните им, носеха песните на самодиви. Реките не просто течаха, а носеха в себе си шепота на стари богове, а планините, забулени в тишина, пазеха тайни, по-древни от самото време. Сред тази жива природа живееше млада жена. Косите й бяха като изпредена лунна светлина, а в очите й се оглеждаше небето. Тя разбираше езика на животните и тишината на камъните. Душата й беше огледало на света около нея, чиста и непокътна като първия сняг по върховете, бистра като планински извор, незамътен от човешка стъпка. Тя бе дъщеря на народа на Бендида, великата богиня на луната, лова и светлината. Нейните хора танцуваха под пълнолуние в свещени дъбови гори, почитайки циклите на живота и смъртта. Те бяха пазители на светлината, но нейната светлина беше различна. Защото в сърцето си тя носеше дар, който не беше просто отражение на луната, а самата същност на истината. Беше лъч от огледална светлина, който извираше от нея не по нейна воля, а като дихание, като пулс на сърцето й. И когато някой я погледнеше в очите, той не виждаше просто жена. За един кратък, спиращ дъха миг, той виждаше себе си. Не своя образ, а своята същност. Не лицето си, а душата си, гола и осветена от нейния безпогрешен лъч. В добрия човек добротата разцъфваше като цвете. В смелия храбростта блестеше като слънце. Но в онзи, чието сърце бе свито от алчност, то се разкриваше като изсъхнал корен. Завистта се показваше като зелена отрова, а страхът като трепереща, уродлива сянка. Светлината й не съдеше, тя просто показваше. А веднъж видяна, истината не можеше да бъде забравена. И тогава се случи онова, за което говореше мъдрият Залмоксис, че най-големият страх на човека не е тъмнината навън, а тази вътре в него. Хората започнаха да се боят от нея, защото се бояха от себе си. Първо бяха само шепоти, после затворени врати. Нарекоха я прокълната, магьосница, носителка на нещастие. Гонеха я от село на село, от долина в долина, хвърляйки камъни не по нея, а по образа на собствените си демони, които тя им разкриваше. Те вярваха, че тя е източникът на болката им, без да разбират, че тя е само огледалото. Години наред тя броди сама, а тяхната болка се превърна в нейна. Тя повярва в лъжите им. Повярва, че е сгрешена, че дарът й е проклятие. В отчаянието си тя изкачи най-високия връх в Родопите, място, където небето целува земята, търсейки самота, в която светлината й да угасне. Там, на ръба на света, плачейки над съдбата си, тя се наведе над едно кристално чисто планинско езеро. Но вместо своя образ, видя само ослепителна светлина, която изригна от водата. Нейният собствен лъч, отразен обратно към нея. И в тази светлина тя видя всичко. Видя не искра, а вселена. Видя любовта на богинята, която я бе създала не като наказание, а като дар. И тогава дойде прозрението. Светлината не съществува, за да носи утеха или да бъде харесвана. Тя съществува, за да разкрива. Нейната цел не е да лекува, а да покаже раната, защото само видяната рана може да бъде излекувана. Болката не идваше от светлината, а от съпротивата срещу нея. С това знание в сърцето си тя слезе от върха, но вече не бягаше. Пое по нов път, път на мълчалива служба. Тръгна по стъпките на древните жреци през светилища и скални олтари. Не търсеше никого, но тези, които бяха готови, я намираха. Идваха при нея не тълпи, а самотни души. Войни, уморени от битки, майки, изгубили надежда, мъдреци, търсещи последния отговор. Тя не им говореше, просто ги оставяше да постоят в нейната светлина и да видят. А легендата разказва, че преди да се възнесе обратно при звездите, тя оставила частици от своята светлина на земята. Вградила ги в повърхността на скрити езера, в гладките камъни на пещерни входове, в тишината на вековни гори. За тези, които все още се страхуват да погледнат, те са просто вода, камък и дърво. Но за онези, които търсят истината с отворено сърце, огледалото все още е там и чака да покаже.